Предрешена ли е битката според вас и опоручена ще бъде вота? Как може една битка да бъде предизвестен край? Що му оставам в играта, значи имам шансове да спечеля. И ще устоявам това, което съм устоял през всичките тези години до сега. БСП е нещо по-различно от някаква битка за вас. БСП е по-различно от това да бъде конобяздено. БСП са всички онези хора, десетки, стотици, хиляди социалисти от цялата страна. И те са най-важни и най-ценни за мене. Затова в името на общото благо, в името на това БСП да бъде отново силна и единна партия, оставам в играта. Вота дали ще бъде опоручен, зависи от нас самите. Ако допуснем да правим избори по гербаджийски, то това е, може би, най-голямото падение за БСП. Да, играта не беше честна. Едни имаха повече предимство от други. Естествено, досегашният председател се ползваше от далеч повече облаги, медийно време, ако щете, обществен ресурс. Но това не ни пречи. Хората БСП са умни, те ще направят правилни избори. Валери Жаблянов и Красимир Янков призоваха за бойкот на изборите. Вашият призив какъв е? Това е тяхно право. Решили са да бойкотират изборите. Другия наш другар се отказа. Аз призовавам да се гласува. Да се гласува, така че да върнем нормалността в БСП. Тя винаги е била модерна, винаги е била партия на бъдещето и съм убеден, че социалистите ще направят този избор. Има ли някаква договорка между всички вас, опонентите на Корнелия Нинова, да не отидат социалистите да гласуват, за да реално да се вота всъщност да е нелегитимен? Да не, има аз никога не съм разчитал на служебни победи, на тактически ходове. За да може Конгреса след това да реши изхода от кризата. Дали ще реши Конгреса изхода от кризата, ще решат социалистите на 12-ти. Ако социалистите искат Конгреса да избира председател, то те ще го постигнат. Но никога не съм използвал тактически ходове и съм бил биткаджия. Когато влизаме в подобна надпревара, трябва да играем по правилата, по които сме ги приели. Аз нямам противници в БСП. Моите противници са в ГЕРБ. Защо обаче решихте да се кандидатирате за председател на БСП? Вие бяхте дясната ръка на Корнелия Нинова. С какво тя ви разочарова? Защото не може да имаш такова отношение към партийния актив, към своите другари. Всъщност, аз не знам тя дали ги чувства такива като другари. Защото ако не върнем нормалността, ако не събереме партията, ние нямаме шанс да спечелим избори. В нея виждам една и съща агресия, както към политическия опонент ГЕРБ, така и към вътрешните другари, които са с различно от нейното мнение. Защото не мога да издържам повече да разделяме партията на такива, които подкрепят ръководството и такива, които не я подкрепят. В края на краищата ние сме от един отбор и това, че имаш различно мнение, не те прави да си вън от отбора или да бъдеш изключен или да бъдеш изгонен. Силата на БСП е била в палитрата от мнения. Силата на БСП е била в това, че сме били различни, но сме стреляли или сме вървяли в обща цел. Вие някаква вина изпитвате ли за това, че 4 години сте бил заместник на Корнелия Нинова и всъщност хората не успяха да припознаят БСП като алтернатива на ГЕРБ? Разбира се. Аз съм част от всички победи и от всички загуби на БСП. Успял съм да изляза своите поуки. Не фиксирам или не обвинявам никой за това, което се е случило до този момент. Да, най-голямата ми вина може би е, че бях коректен към председател. Но винаги и единствено съм бил лоялен към БСП. Как ще върнете БСП на върха? Ако станете председател? Като я съберем. Той е много лесно. Като спреме да се караме, като се събереме, като се чувстваме като хора в една лодка. И тази лодка трябва да отиде до брега. Когато успеем да консолидираме лявото, а то не е толкова трудно. Политиката има само една дума и тя се нарича диалог. Диалог и естествено, когато правиш коалиции, широки и различни, трябва да имаш характер.
И най-важното е да дадем кауза на обществото. Кауза на всички тези, които искат промяна в България. И да изберат БСП като тази партия, защото ние сме оцеляли по всичките тези